слушайте внимателно, защото точно за сегашния сезон. Баба Марта се събудила една сутрин и видяла навън колко е мрачно, колко е студено, колко лошо време. И решила Вики, че трябва да зарадва децата и животните с едно хубаво слънчице и да доведе пролетта при тях. Викторе, тръгнала баба Марта, раздала на дечицата мартинички, усмихнала се, показала се едно слънчице страхотно, погалила цветенцата, които се показали, тухнала топло на дърветата и те се приготвили да покажат листенца, погалила също много животни, които срещнала по пътя. В един момент обаче се сетила, че не е свършила всичко. Има едни други животинки, които тя не била събудила, но не можела да се сети кои са. И понеже баба Марта е една капризна дама, която ту е весела, ту е тъжна, и когато е весела, какво се случва с времето? Сещате ли се? Грее слънчицето, а като се ядоса, какво става? Идва луната, идва студа, почва да духа вятър, да вали дъжд. Та баба Марта се е разсърдила на себе си, че не може да се сети. Кои са другите животинки, които през зимата изпращали едни писма тъжни? Моля те, бабо Марто, идвай, че вече ни е много студено. Седнала на един камък и като се смрачило небето, изкрило слънцето от облаци, и баба Марта в чудо се видяла. Другите животни също се разстроили. А ние сега ви предлагам, защото баба Марта извадила тези писма от животните, започнала да ги разглежда, обаче никак не можела да се сети кои са, да помогнем, за да се покаже пак слънчицето. Искате ли? Тук са снимките на животните, които изпратили писма с молба да идва по-бързо. Ние ще ги разгледаме и ще кажем на баба Марта кои са, за да не ги забравя да ги събуди и тях. Да ги стопли и да ги събуди. Хайде сега да видим, кой иска да помогне. Хайде, Мелани. Избираш една от снимките и я разглеждаме коя е. Тази ли си избра? Добре, виж кое животно е там. Костенурката. Костенурката, дай да я сложи, за да виждат и другите деца. Така. Всички ли са съгласни? Да. Хайде сега да разкажеш на всички деца какво има костенурката. По какво я позна, какво си има? Черупка. Има си черупка, това е нейната къщичка. Какво още си има? Главичка. Главичка и друго? Крачета. Така, крачета. Как се движи костенурката? Бавно. Бавно с какво ходи? С крачетата, да. Има и ногти, верно, права си, те се виждат тук. А знаеш ли с какво се храни костенурката? Някой знае ли какво хапват костенурките? Кажи, Дани. Как мислиш? Мисля, че костенурките ядат тревички. Тези, които плуват, може, но тази костенурка ходи навън по тревичката и затова си хапват тревички, други растения, такива крески. Вкусни. А знаете ли как се пази от врагове костенурката? Мелани, ти ако знаеш, тук си може да ни казваш. Ако някой друг знае, също може да ни казва. Как се пази костенурката от врагове? Като ходи бавно и не може да избяга. Крие се в черупката, разбира се. Или в къщичка. Еми това е, черупката е нейната къщичка. Скрива главичката и краченцата и никой не може да я стигне. Черупката каква е? Ако чукнете по нея, твърда и много здрава. Хайде и Мелани, хайде да видим бързичко другите животни, че нямаме време. Пак баба Марта сега ще завалидаш. Да, бир. Какво е? Носиска. Добре, ти искаш. Гущерче, вижте го всички.
Хайде да ни разкажеш какво си има тук. Какво си има, виж го? Остри зъби ли, къде ги видя? Има мънички зъбки, съвсем мънички. Даже тук изобщо не се виждат никакви зъбки. Чакай сега, разгледайте го внимателно. Какви части има то? Опашка има, да. Друго? И главичка си има. Друго? Крачета. Накрая какво има на крачетата? Ногти. Защо са му тези ногти? Вижте го къде е застанало гущерчето. Тук е върху някакъв камък или скала. За какво му помагат ногтите? За да не се обари. Да не се изпързаля по-скоро, да не се хлъзне по скалата. Да може да се захваща с ногти в дупчиците на скалата. Какъв цвят е? Ти тук съвсем на мълчание позад. Само зелен, тук има мъничко. Синичко, да. Добре, сяди. Да видим кое животно ни остане. Бесани бързо. Това го така... Еми ти искаш, ама гледаш на другата страна. Остане ни Охлюва. Хайде да ни разкажеш какво си има Охлюва. Вас, ако обичаш, поседни се да виждат другите деца. Да. И после пак се показва. Хайде да ни разкажеш какво има друго, освен роктата, за които ни каза Тони. Друго какво има? Черупка и това е неговата къщичка. На кое от двете други животни прилича, щом си има къщичка? Така, на костенурката има си къщичка, която си я носи на гърба, твърда и здрава. Друго какво си има? Казвай, бързо. Освен черупка и рокса, какво имате? Цяло и отпред. Роксата къде са? На главичката? А я ми кажете... Добре. Я ми кажете, има ли крачета Охлювче? И като няма крачета, как се движиш? Пълзи. Така. Тогава, костенурката и гущерчето имат крачета и как се движат? Не, те ходят. Това искам да разбера, защото имат крака и с тях ходят. А това Охлювчето няма крачета и то пълзи. Добре. Вързаля се лекичко по земята и пълзи. Как се пази от врагове Охлювчето? Крие се в неговата къщичка. Добре, ами гущерчето, като си няма къщичка, как се пази? Знаете? Ако някой знае да каже, ако не знаеш да ви каже. Какво мислиш, Ваня? Бяга и се крие. Крие се. В скалите, в дупките се крие. Така. Готови сме ние с нашите животни. Разбрахте кои са. Баба Марта също разбрах. Обаче понеже е много капризна, разкъсала снимките и започнала да плаче. След това започнала да съжалява. Искала да се усмихне, искала да зарадва животните, които не са събудени от сън, да зарадва дечицата и да ги стопли, но вече нямало какво да се направи. Всички писма и снимки били разкъсани. Искате ли да помогнем на баба Марта да ги сглоби? Седнете на масичките, ще ви дам по една от тези снимки, но тук има готови вече. С първа маса си взе по едно и приключи. Хайде, сглобете го! На теб коя част е? Коя част от животинчето е това? От гущерчето коя част е? Да. Ето ви друго. На теб коя част от гущерчето? Коя част е това? Ама коя част от гущера? Ето при него е тялото.
При теб е друго. Какво е при теб? Коя част е това гущера? Къде ще я сложиш? Ето за тялото. Къде ще я сложиш? Има ли готови? И вие сте готови. Хайде главичката, виж както е тялото, трябва да го спре. А при теб е опашката, къде ще я сложиш? Виж къде е мястото. Браво, вие се справихте с още една. Открихте ли всички животни? Да. Я, разгледайте ми, кажете колко костенурки виждате. Всички внимателно разгледайте. Я вижте какво прави едната и какво прави другата. Чувате ли, Дани, какво? Едната се скрила къде? В черупката, а другата? Гледа и щом се изправила на кръчета, сигурно е тръгнала някъде. Сигурно ходи. А оклювчета колко има? Хайде да ни кажете какво прави едното и какво прави другото. Едното се крие. Така. А едното пълзи, вижте, Мелани много точно каза, че пълзи. Хайде да видим другото животно, което. Какво прави единия гущер? А другият ходи. Ето много точно казваме, че гущерчето ходи. Добре. Къде се крие гущерчето? Вижте. Така. Значи какво казахме за костенурката и за охлюба? Те къде се крият? Черупките. А гущерчето къде се крие? Този няма черупка и затова се крие под камъчетата. Така. А как прекарват зимата тези животни? Някой знае? През зимата виждаме ли някъде да се разхождат охлювчета и гущерчета? Не. Кога? В снега? Когато се отивал на шипка, сигурно е имало топло нещо. Слънчице, баба Марта е поганила охлювчето, за да се покаже. През зимата охлювчето си спи в къщичката, костенурката също. А гущерчето също се е скрило и дълбоко спи. Нямат какво да ядат, не могат да студеното да живеят и за това спят. Добре. Хайде сега да видим долу какви в кутийките очертания на животни имаме. Разгледай, Калуяне. Долу в кутийките очертанията на животни. Какви имаме? Едно в черупката, друго пълзи. Още какво има в другите две? Костенурката и един. Чакай, сега сме на костенурката вече. Остана още едно животно. Гущера, който ходи. Сега, аз съм ви изрязала кутийките, които вие ще подредите на място, там където имате точно същото животно. Виждате го къде е на голямата картинка, виждате го къде е на малката и го подреждате, след което ви давам лепило, за да си го залепите. Какво става вашата лампичка? Красива. Ето взимайте лепилата и залепайте. Точно така, Тоничка, съвсем вярно си ги подредила. Ето още ви това видя. Кой няма? Ето лепилата, лепвайте. Александър, ти подреди ли си? Еми ще изчакаш малко, като не можеш да отвориш, да раздам на други.
Надеждо, на теб не съм ли ти дала лепило? Добре, ето и костенурката, защо си изпратил? Ти още. Ето се надях. Двете оклювчета, едно до стритото и другото, което се е показал. Внимателно ги оцветявате, като гледате как изглеждат на голямата картинка горе. Точно по същия начин да бъдат. Какъв цвят трябваше да бъде черупката? Къщичката на оклювчето. Точно. Доничка, хубаво бъди, моля. Само ще си издигал по-внимателно трябва. Давай ми, моля. Хайде да вкъсра още мъничко, имаш втората картинка. Иво може да става готове. И чека да довършат другите. И пречете на другите да си довършат. Дани, защо седеш, моля?